Кръстът не беше поражение, той беше победа. Там, където хората видяха слабост, Бог разкри силата си. На кръста Исус Христос пое греха, който не беше извършил, и понесе наказанието, което не заслужаваше. Той беше пробуден заради нашите престъпления, съкрушен заради нашите беззакония. На кръста Христос размени нашата вина за своята праведност, нашия срам, за своята слава, нашата смърт, за вечен живот. Кръстът е мястото, където любовта победи омразата, милостта победи осъждението и животът победи смъртта. Исус не избяга от кръста, Той го прие. Не защото беше принуден, а защото ни обичаше. С Неговите рани ние сме изцелени. С Неговата кръв сме изкупени. С Неговата смърт сме освободени. С Неговото възкресение имаме надежда. Кръстът остава завинаги знак на прошка, мост между Бога и човека и доказателство, че няма грях твърде голям, няма тъмнина твърде дълбока и няма живот твърде разбит, който Христос да не може да спаси. Днес кръстът стои пред теб, не като знак на осъждение, а на любов. Христос умря за теб, за да имаш живот. Остави греха, приеми прошката и повярвай в Исус Христос, разпнатия и възкръсналия Спасител. Днес е денят на спасение.